Що е то родова травма? И как родът зад нас действа върху нас и на пътя ни пред нас? Как това влияе на здравето ни? Много обширна тема, която днес ще коментираме с един много мой близък приятел, Лучия Таскова. Здравей и добре дошла! Здравей, Мария! Добре заварила. Много се радвам, че имам възможността да си поговоря с теб и в това прекрасно студио. Казвам, че си много мой близък приятел, благодарение на Радио Веселина. В рубриката ни Доктор Здраве и за радиото ти си много ден участник и събеседник там в твоята роля на психолог. Но освен на психолог, ти си още и арт-терапевт и брачен и семейен консултант. Точно така, да. И мога да кажа, че имам 15 годишен опит зад гърба си вече. Това, което ще си говорим, всъщност е плод на многогодишната практическа работа с клиенти. Тоест не е нещо, което само е прочетено в някоя книга и не е нещо, което само съм учила. Ти си основател на Веселата къща. Да. Консултативно. Терапевтичен център. А защо се казва Веселата къща? Това име дойде малко по наследство, защото първият офис, в който се помещаваше Веселата къща, го взехме от една дама, която там имаше родителски кооператив, който беше кръстен Веселата къща. Искам преди да се гмурнем в темата, за която ще говорим днес, все пак зрителите ни повече да те опознаят, как психологията те намери или пък ти я търсеше? Това е всъщност много интересна история, защото първоначалната ми идея беше да съм полицай. Уху! И се подготвях за кандидат студентски изпити в Симеоново и всъщност кандидатствах в Симеоново, но има една приказка: белите не могат да скачат. Аз не можех да скоча на физически изпити, съответно не бях приета в полицейската академия. И след това имах много така ясно изграден план как аз ще уча психология, след това ще уча в тези 6-месечни полицейски школи и видиш ли ти после, аз ще бъда лейтенант и ще стана велик профайлър. Нещо, което във времето, разбира се разми, защото психологията с течение на ученето, ако мога да кажа, тогава ме докосна по един по-различен начин. И в началото всъщност работих много с деца с нарушения в развитието, предимно деца от аутистичния спектър. Но тъй като там понякога се изисква и физическа намеса и разни травми, като скъсани сухожилия, навехнати лакетни стави, възпрепятстваха това в последните години, така че последните години не работя почти с деца с нарушения в развитието, много рядко. Ако върна лентата още малко по-назад, вярвам, че всъщност за всяко дете стои едно семейство и няма как да работиш само с детето. Трябва да работиш и с семейството, когато нещо се случва пред детето по отношение на психическото му здраве. И така избрах всъщност фамилната психотерапия. 15 години вече. Носи ли ти всеки път тази удовлетвореност и щастие, които си очаквала да имаш от твоя труд и работа? Все повече. За щастие. Радвам се. Аз имах честа да имам прекрасни преподаватели зад гърба си и все още ги имам, така че продължавам да се уча. И да отворим завесата на темата днес, защото и на мен ми е много интересна. Да започнем оттам. Какво представлява родовата травма? Родовата травма, знаеш ли, не знам точно как да го обясня, защото може би ако питаме 10 колеги, ще се кажат 10 различни неща, но всъщност, работейки с хора в кабинета си, много често те споделят за болки, за трудности, които сякаш не са техни, сякаш те носят един чужд товар. И всъщност това е точно товара на рода. Нещо, което се предава през поколенията. Трансгенерационно, от едната генерация на другата генерация, от баби на майки и от майки на дъщери. Тук не е задължително това предаване да е по женска линия. То може да е от баща на дъщеря, може да е от баща на син. Няма значение половата принадлежност в случая. Има значение връзката между хората, през които се предава тази травма.
и как психологията обяснява предаването на тези травми. Защото, запази си мисълта, има много моя близка приятелка, чийто живот е буквално стъпка по стъпка, едно към едно с живота на майка й. Говорим за недобри избори, които е правила майката, и в последствие това се случва и при дъщерята. Знаеш ли, в предаването на самата травма няма нищо магично. Травмата се предава през поведението, през разговорите, дори през мълчанието. В много семейства мълчанието говори повече от думите. В много семейства има нещо, което се премълчава, нещо, за което не се говори, някаква забранена тема. И тази тема, забраняването на тази тема, тя се прехвърли на следващото поколение. То също мълчи, то също не говори. Но това напрежение се трупа някъде и в един момент може и през тялото дори да даде отражение. И примерът, който ти даваш с твоята приятелка, която, как каза, повтаря живота на майка си, това най-вероятно се случва несъзнавано. Ние функционираме с подсъзнание и с съзнание. На едно подсъзнателно ниво това може би е лоялност към нейната майка. Или това е моделът на поведение, който тя познава. Ако можеш да дадеш дори конкретен пример, можем да поговорим за това. Думата лоялност в случая не я разбирам. Не говорим за това, че ти си вярна. Да, ти си вярна. Твоята приятелка в случая е вярна на майка й и много често се наблюдава това, как примерно жени не могат да си позволят да бъдат щастливи, защото майките им не са били щастливи. И ако твоята приятелка случай е подобен и тя не е щастлива, защото майка й не е била щастлива, тъй като ти казваш, че тя повтаря модела на майка й, ако тя си позволи да бъде щастлива, може би това на едно подсъзнателно ниво се изживява като предателство към нейната майка. А пък всъщност, нали, майката следва да е най-близкият ти човек. С всичките си плюсове и недостатъци. А според теб има ли отношение и времето, в което живее конкретният човек? Защото все пак ние с теб сме един набор, нашите родители са друг набор. В смисъл, те са живели в коренно различно време. Дали това определя съответно тяхното мислене, което пък те да прехвърлят върху нас и така да от този ъгъл да тръгват тези така наречени травми. Аз търся къде евентуално е разковничето, защо се предават тези неща. Аз мисля, че наистина времето, в което живеем, има много голямо значение. Най-малкото, защото към днешна дата ние и нашето поколение вече имаме очи да видим това, което се случва и как ние имаме едни унаследени модели от нашите родители и прародители. Докато нашите родители и прародители не са имали този поглед над нещата, тогава не се е говорило въобще за психология, не се е говорило за родова травма и въобще за силата на рода, която стои зад теб. Така че в днешно време, когато ние и нашето поколение имаме възможността да видим това като модел, ние имаме вече и силата да го променим и да прекъснем това порочно предаване и, както се казва, да спасим нашите деца от това, да носят едно тежко бреме. Родовите травми оказват ли влияние върху изборите ни за партньор? Конкретно. Да, бих казала, че една родова травма може да окаже влияние върху избора ти на партньор. И не само на партньор, въобще на всички житейски избори, които правиш. Един пример да дадем. Избирала партньори, които са били емоционално недостъпни по някакъв начин. Това ще е моделът на поведение, който ти познаваш от мъжка гледна точка и съответно е твърде вероятно да допускаш такива партньори до себе си. Да се върнем пак изначално. Родовата травма откъде може изобщо да тръгва? Само от нашите родители или от баби и дядовци, или колко поколения назад може да оказва въздействие върху нас сега? Да, родовата травма може да тръгва от много поколения назад. За съжаление няма как да знам откъде тръгва, защото нямаме възможността да проследяваме много поколения назад. Но в терапията с клиенти много често
успяваме поне едно-две така поколения назад, нали, до баби и понякога хората, които са по-запознати с родословното си дърво и до прабаби. В фамилната терапия много често работим с генограма и всъщност това много ни помага да проследим взаимодействията и връзките между членовете на семейството. Защото аз ще върна малко и на избора на партньор, това, което ти каза. Когато ние избираме партньор, ние не избираме само партньор. Ние избираме още един цял род, с който да се свържем и да се слеем. Ти влизаш с някого в партньорска връзка и създавате свое семейство, вие всъщност сливате два рода назад. Ти си това, което си сега, благодарение на рода на майка ти и на рода на баща ти. И всъщност те, нали, са се сляли и идваш ти. Когато ти избереш твой партньор, сливате още два рода назад и ти виждаш как се разраства, нали, това дърво и то става цяла гора. Джунгла направо, да се вика назад във времето. Но генограмата има за цел да проследи и взаимоотношенията между всички членове на това родословно дърво. Не е само да отбележим, нали, къде си ти, родители, прародители и така назад, където се разклонява короната. Там проследяваме и взаимоотношенията между членовете, защото това са моделите, които се предават. Взаимоотношенията, реакциите, чувствата, емоциите, без значение дали са положителни или отрицателни. В твоята практика сигурно имаш много интересни случаи. Да споделиш някой такъв? За добро или зло има доста интересни случаи. Сега в момента ми изниква един много пресен случай за наскоро едно детенце, с което преди години бях работила. Аз съм сигурна, че когато те гледат този подкаст, ще се познаят, но няма да боравя с имена, за да не компрометираме все пак конфиденциалността. Едно прекрасно дете, което дойде с заявка от майка си, че има проблеми с храненето, че е трудно да се отдели от майка си и всъщност, нали, виждаш как заявката е една, а се случва нещо коренно различно. Момичето живее с майка си, живее с леля си и с баба си и там, без да изпадам в подробности за конкретния случай, се наблюдава една много сериозна динамика на лоялност по женска линия и на една родова травма, на една травма, която се предава точно по женска линия. Това са 3 поколения жени, които са разведени, 3 поколения жени, при които няма мъжко присъствие, 3 поколения жени, които, ако има мъжко присъствие, то е било в някакъв... Казвам било, защото то е било временно мъжко присъствие. Било повече физическо, но не и емоционално. И това е една тежест, която детето носи. Сякаш това дете има една раница на гърба пълна с камъни и всяко едно камъче е нещо сложено дали от леля, и дали от майка, и дали от баба, и включително и бащата, който по някакъв начин е отсъстващ и физически, и емоционално. И как се справи с този случай? Все още се справяме. Раницата поолекна ли малко поне? Раницата поолеква, защото възрастните, жените от това семейство, те са изключително прекрасни и интелигентни жени и всъщност те разбират тази динамика. И те са тези, които трябва да работят с тази динамика, за да разтоварят раницата на децата. Както казах, извинявай, както казах в началото на нашия разговор, семейството трябва да ни е основния съюзник, когато работим с деца. И те, възрастните жени, и майката, и лелята, и бабата, те са наш съюзник в случая. Добре, ти каза, че те са интелигентни жени. Тоест би трябвало да осъзнават тази травма, която носят на гърба си. Защо допускат за себе си и я предават нататък? За това да не могат да намерят партньората до себе си, с който да се чувстват добре. Много хора, Мария, имат нужда да бъдат сритани по кокълчетата, за да го осъзнаят. Наистина да видят тази динамика, че се случва и пред тях. Ние много добре разбираме, че не всеки разбира от психология, не всеки е чел подобни книги и не всеки знае за какво става дума. И не всеки наистина си дава сметка,
че предава нещо подобно на детето си. А каква е връзката към това, че детето е отказвало да се храни? Детето не отказва да се храни. Детето е тревожността, която детето проявява, всъщност има за цел да държи майката близо. Там е страхът от отхвърляне. И този подкаст днес, уважаеми приятели, има за цел да ни отвори очите и ушите и сетивата за това как да спрем буквално този порочен кръг. Защото дали само с осъзнаване става или имаме наистина нужда всеки един от нас поне един път месечно да се среща с специалисти като теб. Защото ние го предаваме явно дори несъзнателно на децата си. Да. Нали, в момента съм малко по-емоционална, защото и аз виждам в себе си някакви неща, които прехвърлям на децата си. Ами, тази тема всъщност е много важна за мен, защото самата аз съм майка на 2 дъщери. И освен, че съм майка на 2 дъщери, лично съм видяла за себе си как аз съм унаследявала едни модели. И си давам сметка, че когато аз променя това, децата ми ще растат по-щастливи и децата ми ще, надявам се, имат възможността да избират по-осъзнато партньори и въобще да правят по-осъзнати избори в живота си, водени не от лоялността към мен, а от това, което на тях им е интересно, това, което е тяхното. Да, наистина не може да кажем, че става само с осъзнаване, но осъзнаването е първата стъпка. Разбира се, освен осъзнаване, трябва и промяна. Няма как. И тази промяна зависи от нас. Ако не искаме децата да са следващите, които ще се озоват в кабинета на психолога, ние трябва да скъсаме нишката на този порочен цикъл. И казвайки нишката, виж, една родова травма е, можем да си я представим като едно кълбо прежда. И всеки от някъде е хванал по някаква нишка. Един я връзва, третия я разплита, четвърти я оплита. Но нали, кое е общото? Всички по някакъв начин сме свързани с това. То е общо. В твоята практика пак искам да те върна, защото тези примери, които даваш нагледно, са най-добрата илюстрация за нещата и за които говорим. Имала ли си тежък случай на родова травма, който наистина да доведе до сериозен срив на здравето? Честно казано, когато някой ми каже тежък случай, аз не мога да идентифицирам случаите, които имам като тежки или не. Защото всъщност клиентите, които влизат в моето терапевтично пространство, то всъщност е тяхното терапевтично пространство, преодоляването до много голяма степен зависи от тях. Аз нямам магическа пръчка, която да размахам. За съжаление, влизали са в това терапевтично пространство клиенти, които да кажем, че просто не са в моя ресор за справяне. Тоест аз нямам познанията да се справя, защото им се налагало да се включи психиатрична помощ за тях. Аз не съм психиатър, аз съм психолог. И там вече не знам нататък как се случват нещата, когато работят с психиатър, но там дори не знам доколко е родова травмата или просто си е психиатрично заболяване. В момента към кого се обръщаме? Към нашите родители и прародители или към настоящите родители, каквито сме ние с теб, или към децата ни? Към кого адресираме най-силно този подкаст? Може би първо към себе си. И апелът тук е всеки, който ще ни гледа и ще ни слуша, да се обърне наистина към себе си и да се запита. Има ли усещането, че носи някакъв товар, който не е негов? Има ли усещането, че има болка, която сякаш не му принадлежи, не знае откъде идва? Ако отговорът е да, апелът ми е да се работи върху това, да се осъзнае и да се преодолее. Защото отговорността е преди всичко наша, не на някой друг. Аз не мога да кажа дали е редно всеки да посещава психотерапевт. Това е много личен избор. Не е лесно да се срещнеш със своите демони, със своите сенки.
Така че наистина всеки следва лично да направи своя избор, дали иска да се срещне със своите демони и съответно да намери своя вътрешен ресурс и силата да ги победи. Лучи от твоята практика, какви са наблюденията ти? Повече жени ли идват при теб да търсят твоята консултация и съдействие или пък мъжете? Всъщност истината е, че напоследък и доста мъже търсят пътя към себе си и доста мъже виждат необходимостта да подобрят нещо в себе си, но като фамилен и брачен консултант в кабинета ми, когато дойде двойка, аз имам един дежурен въпрос, нали, към всички, кой беше инициатор и другия доброволно ли дойде? Защото, нали, инициативата обикновено идва от единия от двойката, от единия партньор. Мъжете много често казват, да, доброволно дойдоха, нали, защото тя искаше. Имала съм случаи, в които мъжът едва ли не на сила е довлякал жената на терапия, защото е с идеята как аз ще обясня, че тя не прави нещо както трябва и тя трябва да бъде послушна, буквално цитирам, което не е целта на фамилната и на брачната терапия. Дори фамилната терапия няма за цел двойката непременно да остане заедно. Има за цел да подобри комуникацията между партньорите и въобще между участниците в терапевтичния процес. Защото, говорейки за фамилна и брачна терапия, понякога клиентите не са партньорска двойка. Понякога клиентите са майка и дъщеря, майка и син. Всъщност сега си давам сметка, че наистина в това пространство не се е случвало да имам баща и син или баща и дъщеря. В общи линии повече жените. Наистина, като процентно съотношение, сякаш жените са повече тези, които търсят пътя навътре към себе си и търсят да се срещнат с своите демони. И може би това го отдавам на по-високата интуитивност на жените. И на това, че сякаш жените по-често сме недоволни от нещата около нас. Мъжете така по-с лека ръка приемат различието. Искам да вметна още нещо интересно след това, което коментирахме. Съществува този мит в обществото ни, че отивайки на консултация при психолог, ти си луд. Защо обществото ни мисли така? И това наистина е масово явление. Аз мисля, че този мит много започна вече да се размива. Всъщност ние психолозите не работим с луди. Какво значи луд? Нали? Всъщност един човек е или психически здрав, или психически нездрав. И понякога липсата на психическо здраве, или да кажем, ако психическото здраве е компрометирано, би могло да се изрази вече и в психическо заболяване. За щастие имам много млади хора около мен, които вече наблизат във възрастта, в която да създават семейства. Говоря от личен опит. Това са поне група от 8 човека на възраст между 25 и 30 години, които обаче не искат да се обвържат. Защо казвам всичко това? Жените, момичетата по-скоро, са по-склонни и по-смели, на момчетата си търсят образа на мама. Това родова травма ли е към момчетата? Аз тук бих те поправила, защото темата не засяга само мъжкия пол, а всъщност и женския. И ако кажем, че момчетата търсят образа на мама, следва да упоменем, че много често жените търсят образа на тате. И това може би не е общо валидно за всички. Със сигурност възрастта, в която създаваме семейство, вече така е поизместена. И може би не е приоритет, тъй като живеем във време, в което света е много материален. И ние търсим първо да се докажем, да изградим кариера, да се докажем в професиите си и тогава вече да имаме пространство за семейство. И всъщност това много често е свързано с отлагането на самата двойка да има деца. Може би живота в несигурност кара младите да отлагат този момент. Защото аз като майка няма как да не кажа, че това не е прекрасното нещо на света да имаш дете и че всъщност, ако трябва да говоря от моя личен опит, детето не се явява по никакъв начин стопър на кариерното ти развитие, а напротив мотиватор.
когато аз открих Веселата къща, за която ти спомена, всъщност това го направих, когато дъщеря ми голямата беше бебе. Аз я кърмих, оставях я на баба ми да я гледа и ходих да поедисвам с баща ми стените. На баща ми, на който съм винаги много благодарна, защото той много е стоял и продължава да стои зад гърба ми до ден днешен. И ето тук пак мога да дам един пример личен за родовото и как рода може да бъде твоя сила и твоя слабост. Когато аз се записах да уча психология преди много години, няма да казвам колко, психологията не беше толкова популярна като наука и въобще пък професията на психолога не беше толкова популярна. Само ще кажа, че тогава нямаше социални мрежи и ние нямахме никаква възможност да се рекламираме по някакъв начин в каквото и да е онлайн пространство. И никой не вярваше от моите близки, че аз по някакъв начин ще успея с тази професия. Но само няколко години по-късно аз си изхранвах, така да кажем, семейството си, тогава себе си, защото все още нямах деца, благодарение на тази професия. И дъщеря ми голямата, когато беше бебе, тя наистина ми беше основният мотиватор. Тогава нямаше опцията, ами ако не успея. Тази опция не съществува, когато от теб зависи някой друг. Тогава съществува опцията, то даже не е опция, ами няма начин да не успея. Трябва да намеря начин нещата да се получат. Ако не се получат по единия начин, търсиш другия начин. И ето как, когато близките ти не вярват в теб, ти пък се мотивираш да им докажеш, че не са прави. Аз съм нещо повече от това, което вие мислите. Да, но това не носи ли огромно напрежение? Да, носи огромно напрежение, но носи всъщност и ако успееш да разбереш и да осъзнаеш, че всъщност това поведение няма за цел да ти носи напрежение. Там говорят техните страхове. Твоите близки ти желаят най-доброто. И когато те ти казват, ами ако не се справиш, пред тях говори страхът, ако не се справиш. Как ще се чувстваш ти, ако не се справиш? Какво ще правиш ти, ако не се справиш? Това е техния страх. И виждаш как техния страх, който вероятно е трансгенерационен, защото и родителите на нашите родители са мислили по този начин, ако не се справиш, предава това вярване и на тях, ами ако не се справиш. Но това е страхът, който говори през поколенията. Ние, редно е да упоменем, че нашите родители не са живяли в това време на демокрация. И за тях това е било нещо ново. Преминаването от сигурната държавна работа, която е била подсигурена за всеки един, към демокрацията, към частния бизнес, към това човек сам да се развива. За тях това е било нещо непознато. И те са успяли да извървят този път. Справили са се. А като система, която е по-благоприятна за развитието на семейството и го сплотява, дали патриархата е по-добрия вариант? Как мислиш ти, като психолог и специалист? Защото връщам лентата назад в моя род. Здрави семейства, смисъл, до края останали заедно. А сега всяко първо и половина семейство се разделят. И да, и не, защото това, че примерите, които ние имаме от миналото, че много семейства са останали заедно, не означава непременно, че те са били щастливи в тази заедност. Много семейства са останали заедно, защото не е било общо прието те да бъдат разделени. И защото жена, която разведена, е била заклеймявана, като чувала съм всякакви неприлични изрази за подобна жена, която се развела. Много жени са живяли с мъжете си насилници и не са си тръгвали. Ние не искаме такъв патриархат. Ние искаме семейство, в което всеки един член в тази партньорска двойка да бъде щастлив с другия. И така се създават родовите травми. Ами да, и така се създават родовите травми.
Да разбираме, че сега слагаме хикс на патриархата. Ами не бих казала, че слагаме хикс на патриархата или на матриархата. По-скоро слагаме хикс на зависимостта. Напоследък много се говори за зависимите и съзависимите взаимоотношения, за токсичните връзки, за връзката с нарцистичен партньор. Аз лично смятам, че тази тема много се преекспонира вече и когато нещо не ти харесва в партньора до теб или когато, да кажем, образно не ти играе по свирката, ако мога така да се изразя, той бива заклеймяван като нарцисист. Нали? Тук вече наистина се касае много за преекспониране. Нека не забравяме, че когато ние участваме в една партньорска връзка, ние не спираме да бъдем отделна личност. Нали, партньорската връзка не е, как да кажа, не е едно цяло. Аз и партньорът ми не сме едно. Да, ние сме едно цяло като семейство, но ние не сме едната половинка и другата половинка, която прави едно цяло. Ние сме една цяла завършена личност и друга цяла завършена личност, която прави една трета система цяла. И в този ред на мисли, дори честно казано, не мога да мисля за патриархат или матриархат. Ние живеем във времена, в които на всички ни се налага да работим и жената много отдавна не си стои в къщи за да шета, за да чисти, да готви и мъжът да е този, който се грижи за финансовото благосъстояние на семейството. Тук говорим за партньорски взаимоотношения, а не за отношения, които ни поставят в зависимост. Но специално за домашното насилие, това все още е факт и съществува. Да, има и мъже, които са в тази ситуация, има и жени, май жените са повече, но това е факт и към ден днешен. Означава ли, че една жена, която търпи това нещо като поведение от страна на партньора си, го е видяла в нейното семейство или други семейства назад в рода и си го носи, и толкова ли не може да проумее? Трудно ли е? Сигурно е много трудно. Слава Богу, не съм имала такива изпитания в живота. Сигурно е много трудно да го осъзнаеш и да се отласнеш. Слава на Бога, родова травма най-вероятно. Слава на Бога, аз също не съм имала такива изпитания в живота си, но имах клиентка, която си беше системна жертва на домашно насилие. И в терапията тя казваше, ама те всички мъже рано или късно го правят. Ами не го правят всички мъже. Тя смяташе така, защото това е добре познатият ти модел на поведение. Баща й е проявявал насилие спрямо майка й и дядо й спрямо баба й. И това е нещо, на което тя била пряк свидетел. И в нея се поражда нездравословното вярване, че рано или късно, с който и мъж да си, той ще постъпи с теб по този начин. Ще ти зашлеви една плесница, ще те наругае, ще те нагроби. И тя смята, че това е нещо, което е нормално и нещо, което се случва във всяко българско семейство. Добре, Лучия, питам те като специалист, как може мозъка така да се изкриви? Изкривяват се вярванията. Защото понякога вярванията, които имаме, са ограничаващи вярвания. И какво са ограничаващите вярвания? Когато ето въпросната клиентка, която смята, че всеки един български мъж рано или късно по някакъв начин ще ти посегне. Това е вярване, което те ограничава твоята възможност да бъдеш щастлива в партньорските взаимоотношения. Ако ти успееш да видиш малко отвъд това и дори само си помислиш, ами ако има поне един такъв навън, който не постъпва така, защо да няма шанса да го срещнеш? Ако в момента ни гледат такива жени, обичаме вино, си казват, тези двете сигурно са намерили принца на бял кон, за това така говорят. Възможно ли е щастието в партньорските отношения? И двете с теб знаем, че и аз и ти сме намерили нашите принцове на бели коне, за което аз съм изключително благодарна за моя принц на бял кон. Всъщност той ме намери и се радвам. Намерихме се взаимно, усетихме се. Но да, абсолютно е възможно да бъдеш щастлива в партньорски взаимоотношения, защото
Всъщност щастието до много голяма степен се състои в умението за комуникация с другия. Да умееш да изкомуникираш това, което на теб ти тежи в партньорската двойка, това, което на теб не ти е окей, и да не заклеймяваш партньора ти за нарцисист, защото не ти играе по свирката, а просто да приемеш, че той си има неговите си слабости, интереси, странности, ако щеш. Ако аз попитам моя мъж дали, например, ще отиде до магазина да купи хляб и той ми отговори с не, аз няма да се разсърдя. Той има правото да каже не. Има право също да се чувства изморен. Ние сме с малко бебе на 6 месеца. Да е жива и здрава. И ако между нас няма разбирането за това колко е трудно на другия, нещата няма да се получат. Но това не се случва само в моята партньорска двойка. Това се случва и в много други партньорски двойки. Може да има разбиране. Ако хората се умеят да комуникират и да разговарят помежду си спокойно. Дори и да седнат да помълчат заедно. Защото това също е момент на заедност. Когато след един тежък работен ден си много изморена, знаеш, ние, когато сме се събирали на по чаша вино, сме имали нужда дори само да си помълчим. Да говорим. Аз съм напълно съгласна. И като радиоводещ, да, мога да кажа, че го умея. Но придобивам смелостта да изразявам личните си чувства и емоции, да се разкрия пред човека до мен и партньора ми с лекота в последните няколко години. Ние в момента говорим на една млада двойка, които, да кажем, са израснали в семейства, които си мълчат. Как сега тази млада двойка да седне и да си говори, като са израснали в семейства, които си мълчат и си носят тази травма. И единия преглъща, и другия преглъща. Аз имах едни очаквания, той как не се сети, че трябва да направи това. Аз сега съм много разочарована. И как да започнат да си говорят, като идват от семейства, които мълчат? Знаеш ли, много жени идват на терапия точно с това, нали, като заявката е: ами аз не се разбирам с партньора си, той не направи еди какво си. И аз питам, винаги питам: а ти заяви ли по някакъв начин тази нужда? Ами не, той не се ли сеща? Ами не се сеща. Ако той се беше сетил, ще да го направи. Ако му кажеш, може би ще го направи. Но да го, казвайки го, да го изразиш като своя нужда. Няма мъж, който те обича и да не иска да те вижда щастлива. В това вярвам аз. Но ако чака мъжа ми да се сеща и да предугажда, ми все още няма кристално кълбо, на което да предугажда моето настроение, моите желания и така нататък. В случая говориш като специалист, психолог. Да, абсолютно. Но преди да завършиш психология, преди да я практикуваш, пак по този начин ли мислиш? Не. Не знам дали това ще изненадам, но не най-малкото житейския опит и работата ми. Знаеш ли, аз не мога да разгранича личността ми в личния живот и от професионалния живот, защото до много голяма степен личността ми ме изгражда като професионалист и обратно, професионалният ми опит изгражда моята личност. Всъщност, по пътя си на психолог аз съм работила със своите лични травми, отработила съм и съм преодоляла своите лични травми и съм променила своя начин на функциониране и на взаимодействие с околния свят и с хората около мен. Включително и начина, по който комуникирам с хората около мен. Така че за мен личният ми живот и работата ми до много голяма степен вървят ръка за ръка и те са си взаимно полезни, надявам се, да не си пречат. Лучия Таскова ми е на гости днес, психолог, арт-терапевт, брачен и семейен консултант. Говорим за родовите травми. Можеш ли да конкретизираш и финализираш ситуацията за това как да се осъзнаем, че носим този товар на гърба си и да го свалим? Така че да не го предаваме на децата си. Да кажем: стоп, до тук беше това. От тук нататък ще е само леко и приятно и спокойно.
Ами, как да го осъзнаем? Всъщност при мен, когато някой влезе в кабинета, той вече осъзнал, че има някакъв проблем и ние трябва да намерим корена на този проблем и да го изкореним. Така че когато си зададем въпроса, има ли нещо в моя живот, което ме кара да се чувствам неудовлетворена. И всеки, който се чувства неудовлетворен, има капацитета, силата и вътрешния си ресурс да промени нещата вътре в себе си и около себе си, за да живее по-щастливо. И всъщност, когато говорим за родова травма, ние говорим, нали, за една цяла система. За нас, за родители, за прародители. Когато ти осъзнаеш, че нещо на теб ти пречи в твоя живот, било то да взимаш избори осъзнати, и ти започнеш да лекуваш себе си, ти всъщност лекуваш по този начин цялата система. И цялото семейство. Лекувайки себе си, ти лекуваш и твоите родители, и твоите деца. Много ми е трудно всъщност да обобщя всичко това, което казахме в рамките на няколко думи, защото не знам защо, защото темата е много обширна, със сигурност има много неща, които дори не сме изговорили днес в този подкаст с теб. Със сигурност, тръгвайки си от тук, в съзнанието ми ще изникне нещо. Може би трябваше и това да кажем. Може би пропуснахме да кажем еди какво си. Но пък знам, че винаги можем отново да поговорим на тази тема. Към подкаста, когато е готов да излезе, се прикрепа задължително обширена статия по темата, която ти ще напишеш. Така че ако нещо сме пропуснали, може да го добавиш към статията и нашите зрители да го прочитат. Всъщност по темата написах цяла книга, ето, която предстои да излезе от печат. В момента правя финалната редакция. Винаги, когато напиша нещо, го оставям да отлежи. А сега започнах да чета наново, добавям някои неща, някои, които не ми звучат добре, и коригирам. Така че надявам се в близките месеци да излезе цяла книга, която ще говори всъщност за травматичните връзки, за това как една травма се предава трансгенерационно от поколение на поколение, механизмите на предаване също. И въобще ако ще, дори има и глава, която е за раждането като първа връзка и как ние много често придобиваме уменията си за функциониране в света около нас, благодарение на нашите родители. Ние изграждаме привързаност благодарение на нашите родители. Там, в семейството, още когато се родим. Ще наблегна върху няколко твои думи, които си разгледала в книгата. Как една травма се прехвърля от генерация в генерация, генерация и поколение. Толкова ли няма един, който да каже стоп на тази травма и да я излекува? Ето, ние сме тези, които казваме стоп на тази травма. Всъщност всеки един клиент, влизайки в кабинета, осъзнавайки тази травма, е този, който казва стоп. Време е да излекувам системата. Време е да излекувам себе си и чрез себе си системата. И в така кратък вариант, как се предава травмата през разговорите, които водим с нашите близки, през поведението, което те проявяват, дори и през мълчанието. Означава ли, че можем много добре да въздействаме на този мозък и съзнание и душата си, да се излекуваме, да кажем стоп, избирайки себе си? Знаеш ли, ти много често каза да въздействам на този мозък. И тук ми се иска, нали, да кажа, че болката, която носим трансгенерационно, нали, тази травма, тя не е в мозъка, тя е тук, в душата. И да, можем да се освободим. Избирайки себе си. Избирайки себе си. Мястото, където се чувстваш себе си, където се чувстваш спокоен, където се чувстваш щастлив. Автентичен. Да ти е леко, да ти е приятно. Както със себе си, така и с партньора ти. Да. И мястото, на което се чувстваш свободен да избираш. Ако си някъде другаде, където чувстваш дори и малко напрежение,
значи трябва да го погледнеш по-отстрани и по-отгоре. Да. Нали, виж сега, няма как да не изпитваме напрежение в ежедневието си. Времената, в които живеем, са такива. Работният ни процес понякога е много динамичен. Твоя също, моя също. Когато организираме някакви така по-мащабни събития и дори книгата, която предстои да издам, комуникацията с издателство и срещата с хора, това носи напрежение. Но това напрежение сякаш е удовлетворяващо. Има разлика от напрежение до напрежение. Така че, нали, ние не можем да продаваме на хората розови илюзии, че можем да живеем много щастливо, без да изпитваме грам напрежение. Това, според мен, в днешно време, поне в света, в който ние живеем тук и сега, е трудно да се случи. Въпросът е как управляваме това напрежение и как се справяме с него. И твоите послания към нашите зрители. Ето е камерата. Моето послание към нашите зрители е наистина обърнете се към себе си. Запитайте се, има ли болка, която сякаш усещате, че не е ваша? Има ли тежест, която сякаш ви е предадена от някой друг? И има ли нещо, от което бихте искали да се освободите? И има ли нещо, което ви пречи да вървите напред свободно и ви спъва? Ако отговорът поне на един от тези въпроси е да, може да се обърнете към колега, който да ви помогне да разрешите тези проблеми и да спрете това порочно предаване напред към новото поколение. Лучия Таскова, благодаря. И аз много благодаря, че бях ваш гост.